Наострете слух и се концентрирайте в следващите минути, за да може да разберете точно и ясно какво следва да направите, пак казвам, тези от вас, които са родители на бъдещи осмокласници и самите бъдещи осмокласници. Венцислава Генова, началник на регионалния инспекторат по образованието във Варна, вече в студиото ни. Здравейте отново. Здравейте. Както си казахме и обещахме, че ще има следващи срещи, първата от тези следващи срещи вече е факт. Днес всички очакват с затаен дъх резултатите от първото класиране. Да, така е. Все още няма резултати. Всички опити да се проверят резултатите през сайта на инспектората или в сайта на Министерството ще дават отрицателен резултат, защото очакваме някъде около обяд Министерството да обяви резултатите в цялата страна. Защо се прави това? Защо трябва да е едновременно? Защото ние си говорихме в предния разговор, че издържалите изпитите седмокласници могат да подават заявление за класиране в училищата на цялата страна. И е резонно да могат да се проверят едновременно класиранията, както във варненските училища, примерно в софийските, пловдивските и обратно. Софийските и пловдивските, бургаските деца, кандидатствали във Варна, да се могат спокойно да направят проверка за класациите си. Какво следва от тук нататък? Да речем, в следобедно време вече те ще знаят на кое от желанията си са успели да се класират. Какво да. Трябва да направят? Трябва от 26 до 30 да изберат или да се запишат там, където са класирани на първият етап, или да отидат в училището, където са класирани, за да подадат заявление до директора на училището, в което да заявят желанието си за участие в втория етап на класиране. По този начин те не губят мястото си. Защото когато излезе класирането за втория етап, на трети, тогава тези ученици ще могат да се видят или на мястото, което заемат сега при първото класиране, или да са се придвижили напред в своите желания. Особеност е това, че в това заявление до директора, където учениците са класирани, не могат да пренареждат желанията. Те просто заявяват желание, че могат, преценяват, желаят да се придвижат на някое по-предно свое желание. И когато излезе класирането от вторият етап, те ще се видят или на мястото, на което са сега, или придвижени по-напред на някое свое желание. И в този момент те трябва да се запишат там, където компютъра ги е класирал при втория етап на класиране. Не може да се прави избор между класираното на първия етап и класираното на втория етап място. Защото ако са се придвижили напред в желанията си, означава, че са загубили местото от първия етап. Там се е придвижил някой друг, който е пожелал също да се движи напред в желанията си. Записванията стават от 26 до 30. Тук искам да отворя една скоба за онези, които днеска може би няма да се видят класирани никъде. Това означава, че те автоматично участват в втория етап на класиране, без да подават никакви заявления до никого. Когато на втория етап класирането излезе, тогава вече нещата стават окончателни за учениците. Те трябва да се запишат. Ако не се запишат, тогава изчакват третото класиране, където ще могат да подредят в ново заявление, отново в училищата, където се подават заявления, разговорно наречени училища гнезда, но ще пренареждат онези места, които са останали свободни. Тогава могат след третото класиране да бъдат класирани или да не бъдат класирани. Тези, които са останали за третия етап на класиране. Тук искам да кажа, че в случай, че ученици са се записали на първи или на втори етап от класирането, но виждат, че за трети етап се е освободило или е останало незаето место, което те желаят, тогава ще трябва да се отпишат и да рискуват, и то много, да кандидатстват с ново заявление и ново посочване на желанията за трети етап на класиране. Аз не съветвам
тези рискови действия да бъдат предприемани, ако при първи и втори етап учениците са се записали на прилични желани места, защото след това, в случай, че за третия етап, примерно това желано место е едно или са две, се включат ученици с по-висок бал, а там борбата става, ако местото е в някои от гимназиите, които са много желани, борбата става много ожесточена и тогава се загубва местото и не се заема след третия етап. И тогава просто всичките пътеки и извървяния до този момент водят на никъде, всъщност не съвсем на никъде, водят до една общообразователна паралелка 8 клас и евентуално включване в кампанията следващата година с свидетелство за основно образование. Казахте, че ако не са класирани на първия етап, не е нужно да подават никакво заявление за втория. Същото ли важи за втория етап, ако пак не са класирани, или тогава си прилагаме това, което казахте, ново заявление? Ново заявление за третия етап, да. Единствено автоматично участват в класирането учениците за втория етап на класиране, защото не са класирани на първия и понеже има някакво раздвижване нагоре по желанията, възможно е да бъдат изтеглени в втори етап на класиране на някое свое желание. Това, което ми прави впечатление в този момент от кампанията, е, че все пак има ученици, които не са написали достатъчен брой желания. И такива ученици с успешно положени два изпита, но към момента не класирани, са 580. Прави впечатление да го нагледя, ако е възможно по някакъв начин този процес. С оценка малко над среден 3, 3,28 и 7, ученик записва в заявлението си всички паралелки на математическа гимназия. И нищо повече. Баловете в всички паралелки на математическа гимназия са много високи. И естествено, класация там, където много го иска, не може да се случи, но вече и надолу няма желание, където компютъра да спре, за да продължи участието в класирането на тези ученици, които явно ще останат за третия етап. Ами ние няколко пъти с вас говорихме и вие съветвахте максимално много желания да се пишат, за да има максимално повече шансове да бъде класирано някъде детето, но явно... Явно не сме успели да стигнем до всички. И са допуснати тези грешки. Ние казвахме, да, посочвайте най-силните желания, сложете ги на първи позиции, но вървете надолу, за да може да използвате този шанс, който не е малък, правото да се участва в класирането и да се заеме някакво место. Имаше и друг един феномен, бил го нарекла, защото досега не съм го наблюдавала. Училище и паралелка, за която са посочили желание 1111 ученици. И там борбата е била 48,9 ученици за едно място. Така. Със сигурност ще има някой разочарован след етапите на класиране, не само след първия, но... Такъв е живота сега. Все пак той не свършва с това дали ще бъдете класирани на първото или второто или третото или 15-то желание, което сте посочили. Важното е да се реализирате напред. След 8-ми клас навсякъде ли може да се кандидатства пак? Само още нещо да кажа, че има все още незаети места по държавния план прием. Така че има шансове и призовавам да се участва на третия етап. Нека да изчакаме сега втория етап, какво ще покаже, но има места, които ще бъдат обявени за третия етап. Трябва внимателно да се огледат и внимателно да се подредят в новото заявление, което ще се подава отново в училищата Гнезда. След 8-ми клас приемът е децентрализиран. Кандидатства се във всяко едно училище, което ученика желае. Като там се подават копия на документите, това е свидетелството за завършено основно образование, медицинско свидетелство за онези училища, където паралелките са професионални,
от което да е видно, че здравословното състояние позволява ученика да се обучава в тази професия. Заявление се подава на място и училищните комисии извършват класацията на всички подали заявление за тяхното училище. Обявяват се резултатите и родителите и учениците трябва да минат през всяко едно училище, където са подали заявленията си, за да могат да видят класирането и отново да се направят избора. Къде да се запишат, защото те ще се видят вероятно в две или три училища класирани. Но трябва да направят избора. Записването става само в едно училище и само с оригиналите на документите. С оригинали на документи става и записването на седмокласниците, които ще им предстои сега малко преди завършващите основно образование да направят този избор и да извършат това действие. Записване с оригиналите на документите. Казахте, че на 3 юли ще излязат резултатите от втория етап на класиране. Да. Резултатите от третия етап кога може да очакваме? Резултатите от третия етап ще излязат чак на 21 юни. Юли. Юли, да. Да. Има време до тези дати, така или иначе ще се видим с вас след втория етап на класирането. Още нещо да кажа. Когато приключи третия етап, по различни причини в отделни училища остават единични свободни места или се освобождават, защото семействата тръгват някъде по семейни причини или икономически причини, или социални причини, различни могат да бъдат те, се освобождават места, които се заемат от кандидатите за това место или места на място в училището, където е освободено местото. Тогава приема става от директора на училището, от училищната комисия по приема, по ред и условия, определен от директора, но се запазва принципа, че ако за това место кандидатстват повече от един ученик, класирането става на място и се обявяват списъци. Периодите, в които директорите ще извършват такива действия по наредба 11, ще бъдат обявени в сайта на Инспектората по образование. Може и да не се освободи место, да. Може да не се стигне до тази последна стъпка на приема, където директорите се включват и осъществяват прием, но ние ще оповестим на нашия сайт в рубриките «Прием след 7 и 8 клас» периодите, в които директорите ще приемат документи и ще извършват класация за такива евентуално освободени места. Тук специфичното е, че се кандидатства само с оригиналите на документите. Което означава, че ако отново някой реши да се отпише, където се е записал с оригиналите на документите, той трябва да се отпише, да се вземе оригиналите и да рискува безкрайно много, кандидатствайки за такива места след третия етап на класиране. Ами ще оставим на всеки да прецени за себе си дали може да поеме такъв риск или не. Отново казвам, че поемаме ангажимента да поканим отново госпожа Венцислава Генова след приключване и на втория етап на класирането. Днес ще станат ясни резултатите от първия етап. От 26 до 30 тече записването на тези, които си харесват позициите, на които са класирани и искат да учат, или пък, ако искат да отидат на втори етап, също трябва да отидат в училището, където са приети, да подадат заявление, че искат да се явят на второто класиране, за да може да им се запази това място. Много е важно. Няколко пъти вече го подчерта и госпожа Генова, да знаете, иначе ще си изгубите позицията. Нещо друго важно пропускаме. Събота да и неделя не се работи, въпреки че в този период попадат събота и неделя. Събота и неделя комисиите училищните, които осъществяват записване на учениците, както и инспектората по образование, няма да работят. Значи реално само има 3 дни. Работни дни, да. Благодаря за тази среща. Сигурна съм, че сме били полезни. И този път се надявам малко повече да внимавате, когато попълвате заявленията си, ако има такива от вас, които ще се явяват на третия етап. Ако не, пък поне за сега да имате предвид какви документи, къде трябва да подавате, в какви срокове и кога. Така или иначе, на интернет страницата на Регионалния инспекторат по образованието сигурно съм има тези инструкции. Най-малкото можете да звъннете, да попитате, ако и това не ви е ясно. Благодаря още веднъж и пожелавам безпроблемно протичане на всички класирания. Благодаря, много хубав ден желая.